Няма проблем. Вие имате доста години да решите. Ясно. Добре, супер. Вие много разговорили. Вие много обичате да говорите. Да. Много. Какви неща? Я ми кажете какво сте научили. Нещо ново да сте научили. They know how to count and they also know the alphabet. Wow. А кога почвате да учите как да четете? Първи клас ли? Вау! Хей, може да ми направя една снимка? Я се усмихнете хубаво. Едно, две, три. Чакай, ще направя панорамна. От тук. Едно, две, три. Я да ви видя. Какви сте хубави. Я са вижти. Точно така. Много са смешни. Вие сте смешни? Тия Вие сте сладури. Виж аз къде съм. Да. Я съм къде съм. Ние сме на видео, нали? Да. Искате ли да си направим снимка общо с мене? Окей. Чакайте само да обърна. Какво е това? Махна маската. Ела тук отдолу. Ела тук отдолу.